Сега към една тема, свързана с доброто дело, с доброволчеството. През ваканцията какво доведе 250 деца от Америка и Европа в Перник? Отговорът е безвъзмездното разкрасяване на дворовете на 6 пернишки училища. Проектът е на неправителствената организация Young Life, която тази година е избрала България за своята инициатива. През последните 6 години Young Life световен мащаб води студенти от Англия, Германия, Швейцария и САЩ, които извършват хуманитарни проекти безвъзмездно в България, Македония и Гърция. През 2017 година Young Life Impact проектите стартират в София. Young Life България Impact има визия за разработване на клубове, които да реализират истински проекти в полза на обществото, както в големите градове, така и в по-малките отдалечени и малки населени места на страната. Тези проекти оказват положителна промяна не само за обществото, но и за самите деца, които участват в изготвянето и реализирането им. Ние следваме образеца на нашите румънски Impact клубове. Ето един от примерите на техния успех. Стъпка по стъпка 24 деца от новото поколение, които участват в програмата на Impact клуба, променят своето бъдеще. През 2014 година децата са засадили около 250 елхи, които продават на общината на Чорея и други съседни села. С парите, които са събрали, те построяват парка Impact, предназначен за използване от местните жители и особено от децата в общината Бърнова. Клубовете на Impact стартират работа в Румъния през 2002 година, чрез помощта на Young Life доброволците Дана и Бранди Бейтс. До сега в Румъния Impact помага за личностното изграждане на над 6000 тинейджери и деца, чрез включването им в Impact проекти в тяхната общност. Всяка година тинейджерите са ръководени от повече от 400 доброволци-лидери, които са отговорни за дейностите и програмата на клуба. Учителите казват, че обществени дейности от този род са преимущество за бъдещето на младите участници. Видях деца, които се развиват различно, започнали живота си по различен начин, натрупали се самочувствие. Поглеждайки назад, в допълнение е важно, че изграждате приятелства с тях. По мое мнение, пак проекта има бъдеще. Тези деца, доброволците получават един допълнителен шанс за бъдещето си. Децата са повече от просто обикновени наблюдатели в света. Те са главни действащи лица. С помощта на седмичните срещи в подготовка на проектите, участниците в Impact клубовете придобиват по-добри комуникационни умения, учат се да работят в екип и изграждат взаимно доверие. Те успяват да приложат своите идеи на практика, за да променят света около себе си в едно по-добро място за живеене.